Аз не съм само преподавател по гласов дизайн и имиджова реч. Аз съм още и актьор. You should risk everything for your family! Премиерата излиза на 26-ти, филма вече спечели няколко международни награди, това е къс филм, и обаче тук не е за това искам да говоря. Никой не разказва как актьорите се подготвят и влизат в роля. И аз помислих, че това може да е интересно и полезно. За да се разтреперите ето така, като на мен ми трепери ръчичката. За да е естествено, ето тази ръка не трябва да те пери ето така, а напряга да си просто лакътя. Нещо имам тук. Някаква храна. Но, това е химикалка, не храна. Трябва да си напрегната лакътя. Тоест стягам си лакътя и получавам естествен тремор, съвсем лекичък. Сякаш съм в тревога и стрес. А за да ви трепери цялото ви тяло, просто направете лицеви опори, например неумруци. Моля, напишете в коментарите дали ви са интересни тези истории или да си продължавам да разказвам за гласовия дизайн и имиджовата реч.